Моделът е сравнително нов за България, но вече има постигнати така видими успехи. Над 350 младежи бяха обучени как се набират средства, как се разпределят средства, бяха обучени и за работа в екип, за много други аспекти, които са свързани с работата на една младежка организация. А младежите бенефициенти, които са участвали пряко в проекти, финансирани от младежки банки, към момента са около 23 000. Младежите, както споменах, набират средства, като за това им помагат възрастните. Нерядко фондация може да дари на младежката банка готова сума и ролята на младежите в банката е да я разпределят. Всъщност ние сме свикнали да смятаме, че набирането на средства е трудната част в филантропията, но не е точно така. По-важната и по-отговорна част е разпределянето на средствата. Къде точно те ще бъдат насочени, за да се постигне промяна, за да бъде решен някакъв проблем, да бъде активизирана някаква общност и да се променят обществени отношения, да се променят нагласи, стереотипи и защо да се постигне прогрес. Именно тук ние наблягаме на разпределянето на средствата от младежките банки и ролята на работилници за граждански инициативи е да ги научи да бъдат отговорни, финансиращи организации. Организации, които знаят какво правят, защо го правят и как ще го направят по най-добрия начин. Проектите, които се финансират от младежките банки, са най-разнообразни. Има спортни проекти, проекти за здравословен начин на живот, проекти свързани с неформалното образование, с екологията и така нататък. Ако трябва да обобщя, най-важното за младежките банки и какво точно развиват те, младежко участие, младежка предприемчивост, не бих искала да го наричам предприемачество, а по-скоро предприемчивост и креативност, идентифициране на онези места, онези ниши в общностите, в които младежите могат да направят нещо значимо, така че да има полза не само за тях, тези, които реализират проекта, но и за общността като цяло. За мен младежка банка е кауза, която създава.